Аре да натисни мъничко ли? Гледай там, а... Не може да направя. Гледай индикатора. Къде той индикатор каже? Аз повече от 5 назад. Ще дадеш на 6-та? Изписа ли ти 6-та? Да. Айде, давай каре. Забавна ли ти е? Да знае, че ще така че има форма. Значи, по мен трябва да гледаш пътя, не мен, но защо си толкова спокоен? Не съм го дигнала. Защото не знаеш да ги пусиш, не? Да, да. Значи, според българската законодателство никой не може да бъде сниман без негово разрешение. Така да. Да. Ето знание беше. То се отнася само за хората.